Икономическият бум на пълнителите HHC предизвиква сеизмични вълни на пазара на вейповете. Продажбите растат главоломно, създават оживление и генерират множество работни места. Този феномен е нещо повече от растеж, то е пълноценна еволюция. Това, което отличава пълнителите на HHC от останалите, е комбинацията от ефикасност и разнообразие, които превъзхождат традиционните продукти. Бъдещето изглежда обещаващо, тъй като се очаква продажбите да достигнат нови висоти. Това е вълнуващо време както за бизнеса, така и за търсещите работа. Пазарът на HHC предлага богати възможности за заетост, което допринася за процъфтяващия пазар на труда. Това не е само местна тенденция, а глобално движение, което се развива в различни страни. Този бърз растеж се дължи на няколко фактора. Потребителите стават все по-информирани за своя избор, а регулаторните органи са в крак с изискванията на развиващата се индустрия. Въпреки това, може би най-големият катализатор за този скок са непрестанните иновации в областта. По-специално Euphoria е водеща компания със своите първокласни HHC пълнители, които разпалват пазара и привличат вниманието на потребителите. Така че, ако сте готови за икономическо влакче в увеселителен парк, HHC е пътуването, на което трябва да се качите. Време е да навлезем дълбоко в сърцето на тази гореща тема и да разкрием вълнението и интригата около HHC и неговото въздействие върху пазара на вейп. Дръжте се здраво, защото това е само началото на едно необикновено пътуване.